отоплителен покрив е за терморегулацията на къщата. Защото плоският покрив изключително много се нагрява от прякото слънце. И дори да има добра топлоизолация отдолу, това все пак води до загряването на цялата къща. Растителността идеално се справя с презатоплянето на къщата. А през зимата съответно е допълнителна топлоизолация. Създадохме Института по екологическо строителство с мисията да популяризираме екологическо строителство в България и в региона на Балканите като цяло. Екологическо строителство и екологичният начин на живот, екологичната философия, като предаваме знанието, което идва от нашите корени, по един съвременен нов начин, като го предаваме както да обучаваме. Целта е в този институт да се обучават както специалисти, хора, които работят в строителство, така и хора, които могат в ежедневието сами да променят средата си и дори да възпитаваме и млади хора. Винаги като се влезе в една такава къща, усещането е, ако се влезе лятото, че вътре е студено, ако се влезе зимата, че вътре е топло. Реалността е, че тя просто пази една постоянна температура и не позволява температурата вътре в къщата да се променя както се променя извън нея.